Друга нещо ще ви покажа премиум Gold Infinity Gold картите ми. Нищо, че са отваряни вече. Ето тук пише всичко за тях. Само да фокусира. Да, ако чувате, това е нашия оператор. Чакай, Gold Web има вътре, ама не знаем кои са. Така, сега. Ще сложа линк в описанието, откъде може да си вземете пака. Може и да не сложа, ако забравяте. Така. И ето го сайта, откъдето може да си поръчате неща на Покемон, на много различни неща. Да. Казва се GameShop.bg. Ето, тук пише Facebook, GameShop Info и номера. Да. Така, ако това да го- примерно доставката ви се обърка нещо и като цяло Да. се. Така. Съжаляваме за качеството, но така сме. Ще Така, запна да кутията на отдръпнем страна. кутията на страна. И да видим картите. Така, имат златен печат. Това значи, че са напълно оригинални. Само ще ви кажем едно. Не знаем кои са Secret Rare и така нататък или как се произнасят, тъй като не сме от тези заинтересованите колекционери, просто дуелите. Така. Първо да ви кажа, ако се питате кой е операторът, това е Lone Wolf HD. Някои от вас го познават, някои не го познават. Повечето така. не ме познат. Добре. Така. И само да спомена едно нещо. Най-вероятно в моя канал скоро ще има малко Evolve. Примерно какво представлява като на краш поредицата, какво по дяволите е примерно нещо там. И най-вероятно ще ви... в края на клипа. А сега да видим малко картите. Така. Ето и картите, както виждате са позлатени отстрани. Но извиняваме пак за Ultra HD качеството. Нали, не се късат много лесно, тъй като са оригинални. Да. Така. Сега. Първо е тази карта, нали, както виждате, тук има различни ефекти, ще ги покажа, ако може да фокусира. Ами, май не може. Така. Фокусира! Който иска може да се спре на пауза, да учи момента и да... Така, ето чете. е картата. Ето вижте как се казва. 0 дефенс, 0 атака, но може ефектът да е много хубав, аз не знам. Ето е втората карта. Нали, както виждате как блести. И тя пак с позлатено такова. Ето. С позлатен печат, а не като някои, които са с силвър печат, така го кажа. И да, можете да прочетете ефекта му. Атаката е 2850 и ето името тук. Така. Може да си го прочетете, ако искате. Така. И само да ви кажа, няма да са еднакви картите, ако си поръчате Premium Gold Infinity Gold. Поне аз така знам. Може да се различи. Няма са еднакви, знам го. Така. Ето пак такава карта. Но... Ако тук да си Фокусира. пуснете ефекта. Да, чакай. Атаката, както можете да видите, 2300, пък дефенса е 800. Изчакайте малко. Сега, нали, не може да се паднат две еднакви карти, примерно от два прям голда. Поне мисля, то ще трябва да е някаква страшен късмет, но ето тази кутийка на синелкия белия дракон. Тя няма да фокусирам. Така, може Да, видите. там вече могат да се паднат всякакви колкото ти хора да си там го се пада купите. еднакво. Да. Така. Ето Защото така са наредени. третата карта. А пък не е като булставите, примерно в Premium Gold или Така. някои други. Ето тук ако фокусира. Фокусирай! Ами няма да фокусира. Те фокусира някой. Та вече е един път фокусира, няма повече да показваме смисъл. Така. И най-добре да се забързим малко 4 минути за 3 карти отделихме. Да, ама нищо. Така. Дай. Ето ги тук. Сега ще ви кажа колко е атаката. 2300, дефенса. Да, те я видяха вече. В смисъл, дай на следващата. Казва се Космос... не ми стачите на английски толкова. Да. Така. Номер 11. Бигай. Голямото око. Бигай. Така. Ето я картата. Ако фокусира ще си видите. Атаката е 2600, дефенса 2000. Така. Да, и само да спомена за тези, които ме гледат. Не можах да направя на втората част толкова рано, там на моите карти за Yu-Gi-Oh!
А освен това се увеличиха и сега това е един вид на много да правя всичко, така че... Така. И това е трап карта, както виждате. Нали, Тук мухима полазиха, чакай. повече, нали, тези, които играят игра, ще знаят какво означава. Така, Капан, за тези, които не са запознати толкова. Така, ето я. Да, те фокусира ли обаче? Нищо, че не фокусират. Те отдалеч ще покажем. Да, Може да защото май... прочетете името. Да. И така, да преминаваме към другата карта. Няма да изгледа да се забързам. Да се забързаме, не И това забързам. е трап карта. Както виждате, блести също като другите. Те всички блестят, бе. Да, но има различни цветове. Така. Не, бе. И номер 38. Чакай, бе. Ето тук, както можете да видите. Така, да преминаваме към следващата карта. Така. Ето можете да си прочетете, тук път малко фокусирам да спра. Да спрете клипа. Ето е картата, името да си прочетете и така да продължаваме. Спел карта. Както виждате. Това е магическа карта, един вид. Да, Magic Card. Така, да продължаваме нататък. Това си има Magic карта. Днес вместо спел пишеш и Magic. Да, има така. Така, това е... Това ми беше фараона. Която има доста хубав ефект, когато ефектът се активира, избива всички карти на противника, избухват, включително и тази. Това е нещо подобно на Ханман и това нещо такова беше. Не помня точно имената Който не на го някои знае карти. да го види. Да, Всичките карти паднаха. бате. Нищо. Ако искаш Ще да ги спа на вдигнем после. пауза. Не. Директно, Така не, ето я. сега. Така. И само да обясня за Ханман Интербърга, там ликоте. Само ще спрем за малко клипа на пауза, за да вземем всички карти от земята. И Тук да, сме. всички карти ги таковахме. Бяхме стигнали до тази карта. Ето можете тук да прочетете атаката. Това, И ефекта, ако сте учили точния момент. ако сте заинтересовани, ето те са еднакви, само дето едната е позлатена и двете имат печатка. Ето, няма смисъл да ви я показвам. И само да обясня набързо за Ханман и Интеба. Когато е в защитна форма, примерно по-силна карта от него го атакува, тази карта, която го атакува, мисля, че умираше или... мисля, че умираше или пък избивата, която не съм сигурен. Нещо такова беше, тъй като отдавна не съм имал тази карта. Добре, сега да продължаваме. Пак в края на клипа ще кажем за другите неща. И ето е другата карта. Тя има много хубав ефект. Само да тук забравих какъв беше, пък сега не мисля, че... Но вие можете да си го прочетете, да спрете ако на знаете пауза, английски. Така, да преминаваме към другата карта, която е... Пред последна май. Трап карта. Да. Ще видим после. До тази карта си имало доста. В смисъл имах 3 такива. Така, ето можете да я видите, като другите пак-близки. То всички близо до еват. Да, и това е спел карта. Само да фокусирай, ако... Хайде, фокусирай. Тъй, не знам. Чакай, че ще я кажа защо има име, а пък аз забравих, че всички карти имат имена. Така. Извинете, тук просто малко се показва, тъй като си... Така се И това е отпрегаш. пак трап карта. Като цялостно мисля, че повечето ти са това карти. Така ето я. И продължаваме трап карта. към предпоследната. Да, предпоследната. И ето я Да, можете да прочетете какво правите, като се фокусира. И последната карта. Да, последната, нали, те са много, нали, не са толкова лесни за късане. Поне така мисля. Да, така Мислим. Така, ето е последната карта. И така, сега ще ви покажем всичките карти набързо. Смисъл ще покажем колко голямо тесте. Да. Ако ме се е видял, просто много се знам. Сега ще спрем на пауза, нали, да ги наредим всичките и кутията. Ето всичките карти. Покажи колко е голямо тестете, бе. Да. Нали, с тази карта, то няма значение, така. Но да покажем долу-горе поне колко карти може да се паднат от тази кутийка.
за... Има и по-големи, но не знам Да. какви сайтове са. Така, сега да преминем пак към фактите. И пак паднах на жената, но няма Нищо. проблеми, ще ги вземем след края на клипа. Така. Да, така имаш. И ето ги Ако- картите. Да, Така. Ето както пак ще го покажа, ако не сте го видяли. Откъде си поръчах кутията, може да си поръчате и различни неща. но ви препоръчваме да не си купувате Premium Gold Infinity Gold, тъй като видяхте, по принцип трябваше да му е Голяма кутия. с една... Абе, с 6 такива кутийки, сами си може да се направите сметката долу-горе колко ще е голяма. И ако искате, ще се закупите. Да. Сега ще поговорим малко за неговите клипи. И посъля? М. Елате, то вече. И добре, това беше клипа. Очаквайте скоро, поне при мен, нещо като поредица на Evolve и... Да, може да кажете още на какво искате поредица от мене. Аз съответно или ще видя играта, или ще си я закупа. И добре хора, ако клипа ви е харесал, дайте палец нагоре. Пишете дали искате още такива коментари. Дали искате още такива клипове. Също коментирайте дали искате анбоксинги, примерно на било какво било. Още какви клипове да правим. И ще се видим в следващия път. Ще се видим следващия път. Чао! Чао и от мен!